Благодаря, господин председател. Уважаеми господин комисар, уважаеми колеги! Въпреки че Република Киргизстан не попада в географския обхват на инструмента за макрофинансова помощ на Европейския съюз, продемократичните усилия на киргизските власти при установяването на парламентарна демокрация и процесът на реформи, който тече в страната, я превърна в един от основните стратегически партньори на Европейския съюз в региона. От своя страна Съюзът е сред основните й донори и чрез инструмента си за макрофинансова помощ следва да предостави средства в размер на около 30 милиона евро. Ние, либералите, сме загрижени за управлението на финансовите потоци и системата на Централната банка и Министерството на финансите на Киргизия, както и от административните процедури, сигурността на използваните IT системи, механизмите за вътрешен контрол и така нататък. Загрижени сме и за спазването на човешките права след подновяването на междуетническото напрежение в страната. Но вярваме, че ако Киргизстан предприеме необходимите мерки за предотвратяване на злоупотребите при използването на средствата на Европейския съюз и ако елиминира съществуващите рискове, помощта, която страната като членка на СТО ще получи, ще послужи като сигнал за другите държави в региона, че Европейският съюз е готов да подкрепи страни с ясна тенденция към демократизация и политически реформи. Въпреки това, ако има негативно развитие в Киргизстан, Комисията не трябва да се колебае да преустанови плащанията, предвидени с инструмента за макрофинансова помощ. Ние трябва да прилагаме принципа повече за повече, но ако ситуацията се влоши, не трябва да се страхуваме да приложим и обратния принцип по-малко за по-малко. Що се отнася до основния въпрос, който професор Морейра постави за комитологията, като докладчик по рамковия регламент за макрофинансова помощ за трети страни, смятам, че наистина и Комисията, и най-вече Съветът и Парламентът, разбира се, трябва да дадем пример за добър разум и да постигнем взаимно приемлив компромис, именно както спомена комисар Де Гухт, в изпълнение на духа на Лисабонския договор. Благодаря.